съвпадение за Чекмаков, защото наистина жребият за тези евроквалификации беше безмилостен. 16-ти гол за Кристиан Шионе. Така се играе. Така се играе без сериозна загуба на физическа енергия, с изразходване само в защита и с бързина. Най-важното нещо в съвременния хандбал. Бързина и ръст. Нищо повече. Другото се учи. У нас иначе имаме треньори, имаме специалисти, които работят и зад граница, които са дали своя отпечатък не само за българския, но и за европейски и световен хандбал. Лошото е, че липсва качествен материал, с който да се работи. Липсва основата на пирамидата. Нейното изграждане от тук нататък ще бъде трудна задача. За да се стигне до върха, естествения връх, качествен национален отбор. Имаме не лоши единици, имаме прилични хамбалисти в лицето на двамата вратари Иван Иванов и Невен Велизаров, в лицето на Деснигар Тодор Русков, на Еселин Чекмаков, но нямаме равностоен тим. Четвърти гол на Мануел Спат, 54 за Германия. Всичко това става в последната минута на двубоя. Последна заключителна домакинска атака, която ще завърши с този изстрел на Чекмаков. 8 гол за него. За крайното България 29, Германия 54. Седма поредна тежка загуба за българския мъжки национален отбор по хандбал. Това завършваме, уважаеми зрители. Желаем ви лека нощ. Bulgaria. Както обикновено, зловещи събития разтърсват света и през 1980 година. Легендарният музикант Джон Ленън е убит пред апартамента си в Ню Йорк. Вулканът в планината Света Елена избухва и нанася огромни щети. Бившият диктатор на Никарагуа Анастасио Сомоса е застрелян с автоматичен откос.